Казвам се Христо Христов, мениджър външна търговия в Рефан България ООД. Това, което сме изградили тук на Франчайз Експото е точно копия на работещ фирмен магазин на Рефан Франчайз. Като идеята ни е, че ако изкараме магазина от това изложение и го сложим в едно реално помещение, добавяме касови апарат и той започва да работи. В България имаме 53 фирмени магазина и 1700 клиента, които работят. Те са просто клиенти. В чужбина имаме 80 фирмени магазина, 50 от които са в Испания и точно тези 50 магазина изглеждат точно по същия начин, както и този тук. Сумарно имаме около 50 запитвания за двата дена на изложението и днес така до обяд, включително и международни контакти направихме, като се надяваме да доведат до реален търговски резултат, разбира се. Това не е първото участие на такъв тип изложение. По принцип до момента сме участвали само на продуктови изложения. Тук в момента представяме една концепция и вече след това представяме продуктите, така че мисля, че и за втора година бихме се включили в това изложение.